На Спартака сега Зумир Битучи влиза в наказателното поле. Много хубава финта. Деветката на ЦСКА и праща топката в вратата. 2-2. Ударен отговор от червените в 32-та минута. ЦСКА изравнява. 1948 на първо време се справи по-добре. Сега Битучи 2-2. 2 минути преди края на редовното време ЦСКА Левифан, който е по-активния може би през целия двубой. Центриране е шанс за Коелипо, изстрел 2-0. Завършващ удар от Коелипо. Чието попадението бъде зачетено. Шопов, добро подаване от Шопов. Битучи, страна Битучи и гол! 2-2. 92 минута, ЦСКА изравнява. Поставки за интересно пред Артур Мота. Битучи с подаване с бита си 2-0. Наистина впечатляващо. За привържениците на ЦСКА още една възможност за Зимир Битучи. Битучи, технично подаване и стрел след това спасяване на Георгиевчик. Недобра намеса от Вятослав Белев, който може би трябваше много по-рано да пресече подаването. Станислав Шопов стреля и Битучи. Поредно подаване в наказателното поле. Този път топката от Конео от Андрея Мордеки. Сега повежда на Верой с 2-1. Битучи технично успя да се освободи от бърнител на ЦСКА 1948. Марцелино Карян от единия фланг към другия. Зимир Битучи изостри положението с това свое подаване. Ще получава от ляво възможност да напредне. Питас също чака подаване, разбира се. В рейд на Зимир. Стоян за натиска, който Иван Йорданов показа. Зимир Битучи! Великолепна бой. Битучи. Позиция от която да стреля. Ударник мъжен и успех, който може да стане още по-изразителен. И обаче маркирана засада. Върна за Битучи. Центриране в наказателното поле. Верое. Убеден съм, че каквото да стане, няма да е много бурна радостта. На близката града и изстрел в празните пространства между линиите в дефанзивния вал на Хевър.